Tira uma capa, vai. Au! Mă lași ceam de domnul, vreau ceam de domnul cu care. Ceam de tam, hai de ceam așa. Nu, nu vreau. Това не мога да се пада от него. Ние като взимаме мотора, горкия мотор, като взимаме... Чули, какъв подвеждаш въпрос? Гоша, харесва ли ти как реже или можеш и по-добре? Някъде замина, сигурно не знам се върши. Кое е? И две кученца, бе, едно замина. Те са го откраднали. Ама кой ще го открадне? Да. Йо, вие сте намазали веригата. Сутрин по-рано, като се стане и готово. Веригата сте намазали, да? На сутрин по-ранчко, като се стане, забавите и готово. Кое? Честито ти колело. Честито. И рожден ден. Ай, Роби, честито рожден ден. Дай една ръка. Кученцето почва да хапи малко. Той ще дави направо. Ти ще задави. Той вълкодав ще стане. Ето, че го носа при приятел. То се лечи, като има... Тя виж, че Беатрис го е хванала.